Здравейте на всички! Аз се казвам Цветелина Янкова и съм сертифициран астролог и таролог. Като искам да започна с благодарности към Катерин, която ми предоставя тази възможност да ви открехна малко повече за света на езотериката. И темата, която сме ви избрали днес, е кралиците в Тарото и техните сенки. Така, сега минаваме директно по същество, като ще започнем с кралица на чашите. Тук съм избрала няколко колоди, които ви покажа как я изобразяват. Ето, сами можете да видите как имаме една кралица, която се е на трона и около нея има воден басейн. Водата в Тарото се свързва с нашата емоционалност, с нашите дълбоки чувства. В астрологията водните знаци са рак, скорпион и риби. И до голяма степен тя отговаря точно на тези качества. Като кралица на чашите в своето проявление е нежна, добра, с чисто сърце и душа, готова да помогне на всеки, да се погрижи за всеки. Тя обича да помага, да се раздава, също така и жертвоготовна. Грижи се за животните, грижи се за хората около нея. Тя е изключително емоционална обаче и когато трябва да взима решение, се оповава на интуицията си. Ето тук можете да видите, че тя е много дълбоко свързана с, така да кажем, с вътрешния си глас и с Вселената и следва интуицията си. Просто тя не се оповава на някакви на логика и на разум. По-скоро се следва сърцето. Също така е и доста пасивна като енергия. Ние не можем да очакваме да предприема някакви много смели решения и да бъде самостоятелна, защото тя предпочита да следва мъжа или пък дори родителите си, така да кажем. В светоуправление тя е послушна, смирена е, мила е, доверява се лесно. Какво се случва обаче, ако тази кралица на чашите влезне в сянка? То тогава аз изобщо не бих я нарекла кралица, ами по-скоро едно разглезено момиченце, което няма абсолютно никаква връзка с реалността и не е здраво стъпила на земята. Тя може да се създава някакви филми, да влиза в някакви драми, да се слага розовите очила, да се идеализира или да не се вижда по реален начин и образ, ами да придава някакви характеристики дали на себе си, дали на партньора. Тя се влюбва изключително лесно при най-малкото внимание, така, което и се даде от някой мъж. Веднага вече почва да си мисли за сватба, за деца и така нататък. Сами можете да видите, че това е доста неадекватно и това са си просто нейни филми в главата, които тя се ги развива. Може да живее в всякакви такива илюзии, заблуди, страхове. Може също така и да е инфантилна, да се държи по-детски, да се тръшка, да се лигави. Кралица на чашите е човек, който оценява всички малки жестове, радва се на най-малкото, така истински и по-детски оценява живота, но когато мине в тази сянка, тя тотално почва да се сменя настроенията, да не може да си овладее емоциите. Може да плаче постоянно, после пък да се смее. Тотално няма никакъв контрол над себе си и над чувствата и емоциите си. Друго важно нещо за кралица на чашите в сянка е, че те лесно влизат в депресия. Много често се оставят така по течението и очакват живота им да се развие без те да предприемат никакви действия. Затова е много важно те да имат човек, който да ги побутва, който да ги стимулира да се развиват, защото това е много пасивна енергия и така да кажем, ако ги оставим и те нямат мъж, баща или някаква друга такава фигура, която да ги подтиква да действат, те си остават така и примерно ако са ги уволнили или са останали без работа, те дълго време могат изобщо да не предприемат никакви действия
и да се чакат на готово. Примерно да искат помощ и подкрепа от някои близки, от семейство, от приятели, от мъже. Все ще намерят някой, който да им подаде ръка така в тежък и труден момент за тях, но няма да се хванат в ръце, да си намерят работа или така нататък. Те просто ще си легнат, могат да се правят на жертва, да плачат, да страдат, да си казват: о, сега защо на мен и така нататък, вместо да си направят един план за бъдещето, как да се развият, те по-скоро ще се затворят в себе си и така могат дни, седмици наред, месеци дори да страдат и да се жалват и просто да търсят някой, на който да се оплачат. Много често също така в сянка тези жени нямат и самочувствие за себе си. Също са и много ревниви. Те изключително много се притесняват някой да не им вземе мъжа, да не си намери по-добра от тях. Просто не си оценяват качествата, които имат. Разбира се, това не е винаги, но за кралица на чашите е така доста възможно да се съмнява в себе си. И така, мисля, че ви стана ясно, че кралица чаши отговаря на архетипа на момиченцето по Карл Юнг. Като друга сянка, която може да се разгледа, е това, че тя се бунтува срещу света, срещу нормите, срещу правилата. Това се дължи на това, че тя в нейната си глава има едни по-различни представи за света. Тоест, тя си ги вижда нещата по съвсем различен начин, идеализира ги и се иска в действителност света, в който живеем, да бъде такъв, какъвто тя си го представя в нейната глава. Но за съжаление, колкото и да се бунтува, колкото и да иска, това няма как да се случи. Това е накратко, като във второто много зависи от самата подредба и тогава ние тълкуваме цялата история, която ни показват картите, не съдим по една карта. Но тъй като не ми се иска да приключваме темата за кралица на чаши с, така да кажем, с негативна информация, ще ви кажа според силните й страни с какво е подходящо тя да се занимава. Това е жена, която е с много силна интуиция и иска да помага на хората. Следователно всякакви професии като психолог, езотерик, лечител, медицинска сестра, лекар, ветеринар дори са подходящи за нея. Друго, да не изпусна нещо. Това са и много артистични личности. Могат да се занимават с всякакви видове изкуство. Особено когато е в комбинация с огъня, кралица на жезлите. Танци, музика, песни и така нататък също са подходящи за тях. Актриси. Във второто понякога кралица на чашите е свързана и с майката. Сега продължаваме с кралица на жезлите, която отговаря на огнената стихия, като това в астрологията е Овен, Лъв и Стрелец. Ето можете да видите как е изобразена на нейния трон. В едната си ръка държи жезъл, а в другата слънчоглед. И това е символ на власт, на контрол, на успехите и на стремежите и за развитие, за амбиция. И също така слънчогледите може да ги свържем и с позитивната и нагласа към света. Така, една хубава, добра енергия, която носи. А долу в краката има едно черно коте, което показва връзката и с интуицията, с езотериката, с вещерството дори. Като моя малък помощник беше тук до преди малко, но сега изчезна, за да ви го покажа и него. И аз имам черно котенце. С една дума, кралица на жезлите е изключително креативна, амбициозна и властна жена. Тя може да бъде много добър лидер.
има цели, има енергията да постига тези цели. Тя е движението, тя е също така изключително творческа личност. Винаги така изпъква пред хората. Много е магнетична, много е страстна, сексуална. Дори да не е най-красивата жена, тя някак си носи тази енергия, с която привлича хората и хората много я харесват. Не само мъжи, но като цяло. Тази кралица винаги е с една положителна настройка към света и също така умее да се наслаждава на живота и на всичко, което й поднесе той. Така тя обича удоволствията, обича да се угажда. В същото време е много силна жена, която успява да мотивира другите, да бъде лидер и също така обича да защитава по-слабите. Чакайте, сега ще ви покажа как е изобразена и в една друга колода, за да добиете представа. Вижте просто каква широка усмивка има и как се радва и се наслаждава на живота. Просто кралица жезли е една изключително успешна, тя е интелигентна жена, но винаги е позитивна. Постоянно иска нещо да се случва в живота. Така, има толкова много енергия в нея. Просто кипи, извира и е много с приключенски дух. Постоянно нещо се случва в живота, тя си го предизвиква. Също така много лесно манифестира. И това, което поиска, просто Вселената й го дава. С такава енергия са. Друго, което е изключително типично за кралица жезли, е това, че тя е една успешна, реализирана жена, която доста често е известна. Защо? Защото просто тя е като магнит. Това да бъде под светлината на прожекторите, да бъде в центъра на вниманието, дори и да не го иска. Просто се случва. Просто привлича. И дори да не е особено красива, да не се е нагласила толкова или да не се облякла в крак с модата, просто има един чар, един магнетизъм, една енергия, която извира от нея и привлича всичко живо към нея. Така че много често, ако видите една успешна, известна жена и така нещо ви грабва в нея, най-вероятно тя носи тази огнена енергия. Също така е много оптимистична към живота. Мисля, че това го споменах, но е важно да се знае. Тя е много щедра, готова е да помага на другите и има лидерски качества. Какво се случва обаче, ако този огън в нея, който кипи, така да кажем, не успее да го овладее? То в такъв случай тя може да бъде и агресивна, така нападателна, доста остра, директна. Много често такива жени нямат грам търпение. Те искат всичко да се случи сега, веднага и на момента. И това не е особено положително, защото в крайна сметка за всяко нещо си има точно време, кога да не се случи. А те много често обичат така да дават зор. Не само на себе си, но и на хората около тях. И вижте кой се появи просто. Точно на време. Моето малко котенце. Това, което исках да ви кажа, че кралица на жезлите постоянно е обект на някакви мъжки предложения, мъжки погледи и така нататък. И ако тя не успее да овладее този пламък вътре в себе си, може да се забърква изключително лесно в някакви неприятни конфигурации, като например любовни триъгълници, да излиза с женени мъже, да бъде любовница, да изневеряват, тя да изневерява, понеже е много сексуална. Друго. Кралица на жезлите е изключително хитра жена, която обаче е в сянка, може много умело да използва това си качество, за да получава това, което иска от мъжете. Тя умее да ги манипулира, разбира се, за нейни лични цели и изгоди.
Също така много обича драмата и, както вече ви казах, доста често влиза в някакви любовни триъгълници или несподелени любови. Затова е много важно нейният партньор да бъде стабилен, спокоен, търпелив, така да придава един баланс и хармония на техните взаимоотношения, защото иначе може да си представите какво може да се случи, ако и двамата са толкова страстни и пламенни. Друго, което мога да ви кажа за кралица жезли е, че тя има много високи критерии и много изисква от мъжете. И затова пък може и да се случи обратното, когато е в сянка, да си остане сама. Защото кралица на жезлите също така има силата да се справя с всичко сама и си е самодостатъчна. И както ви показах преди малко, кралица на жезлите се изобразява с черно коте, което в миналото всъщност е била вещицата. Какво означава вещица? Ами веща жена. Според мен на тези жени им се отдава абсолютно всичко. Те имат и много силна интуиция, връзка с Вселената и този тип жени могат да се занимават с всякакви окултни науки, като да гледат на таро, с астрология, нумерология, human дизайн. Също така можете да ги срещнете в социалните мрежи, да бъдат популярни, да ги дават по телевизията, да се занимават с моделство. Друго, също могат да си имат собствен бизнес, да бъдат успешни бизнес дами, да бъдат художнички, писателки, танцорки, певици. Общо взето това са едни талантливи жени и аз не мога да си крива душата, че на мен това ми е любимата кралица. Най-вероятно, защото самата аз наталната си карта имам много огън и се припознавам в нея. Следващата кралица, която ще обсъдим, е кралица на мечовете. Сами можете да видите как тя се намира високо в облаците и това е символ на нейния статут и нейното положение в обществото. Това е една жена с изключително бърз и логичен ум. Тя разчита изцяло на разума си, на интелекта си, анализира всяка една ситуация. Също така е много добър наблюдател и слушател. Ако имате нужда от съвет, то определено това е правилният човек, защото тя ги казва нещата директно, такива каквито са, без да увърта. Но когато е в високо проявление, ще ви ги каже по такъв начин, че да не ви засегне, да не ви нарани, но ще ви отвори очите и ще ви каже истината такава каквато е, защото тя умее да вижда както детайлите, така и цялата картина и да разсъждава над ситуацията, като погледне от всяка една гледна точка. Друго типично за тази жена, тя е изключително силен характер. Понякога може да изглежда доста студена и когато общува с някого, този човек определено се чувства сякаш тя го е избрала. Не са хора, които ще си губят времето в празни приказки или в бездействие. Те имат ясни цели, които следват, имат план, по който вървят и успешно се развиват в живота. Постоянно се записват на някакви курсове, обучения, получават сертификати, дипломи, изключително интелигентни и любознателни са като личности. Друго, което е типично за тях, че те са преживели изключително много в живота. Може да са имали трудно детство или пък живота им да се е стекал по някакъв по-неприятен начин. Но искам да ви кажа, че много често тези жени изобщо даже не говорят за трудностите, през които са преминали. Тоест, те, ако
решат да споделят, ще споделят, за да ви нахъсат, за да ви покажат, че и вие можете, но те не са хора, които ще седнат, ще се жалват, ще страдат, ще се правят на жертва, което е типично по-скоро за кралица на чашите, когато е в сянка, нали, да легне на дивана, да плаче и да страда и да чака някой да спаси. Не. Тук кралица на мечовете поема изцяло отговорност за живота си, за нейните действия, за нейните решения и тя знае, че всичко е в нейни ръце и зависи от нея. Кралица на мечовете е жена, която е с изключително силен характер. Тази жена умее да решава абсолютно всеки един проблем. Така че определено, ако имате нужда от някакъв съвет или от помощ, от закрила, то това е човека, който ви съветвам да потърсите. Тя дава най-правилните съвети. Това е причината да бъде много успешен психолог или пък оратор, защото умее да мотивира хората, да им поставя задачи, за да могат така те да вървят напред. Тази жена е с изключително силен характер и в живота си има безброй постижения и достижения. Тя успява да осъществи всичките си цели благодарение на труд. Наистина на труд, а не на стечение на обстоятелствата, на късмет, някой да я помогне и така нататък. Не. Тук имаме една борбена жена, която много силно се държи също така на свободата, която има много голям морал и принципи и наистина постига всичко, което поиска. Интересното тук е, че тя носи в себе си една мъдрост и независимо от годините си, дори да на 20 години на вас може да ви се струва, че тази жена има такъв опит и зрялост за годините си, която да не сте срещали в нейните набори. Кралица на мечовете обаче има изключително високи изисквания към себе си и към другите. Съответно, ако тя влезне в сянка, може да стане мъжемразка, да мачка мъжете и да се сравновава с тях. Понеже тя има самочувствие за себе си, постигнала много в живота и много трудно тя да намери някой мъж, който да е на по-високо ниво от нея. В такъв случай тя е склонна да остане сама, защото тя набляга на нейното си развитие, на кариерата и е възможно този тип жена да не успее да създаде семейство или пък да мачка мъжа си, вместо да го подкрепя, да го подтиква, тя може просто да го смачка, да започне да го командва. Също важи и за работа на работното място, вместо да бъде лидер и да използва тези качества, които има като оратор и да побутва хората да се реализират и да им помага, да ги подкрепя в тези начинания, тя може да ги смачка, да дава преки заповеди и команди, които да иска да бъдат изпълнени по перфектен начин. Може да стане много осъдителна, изключително строга, наистина. Дори буди у хората не само респект и уважение, а когато е в сянка и страх. Тази жена може да бъде изключително хладна и студена, доста така недостижима за хората около нея. Като искам да ви кажа, че когато се намира в сянка, тя излъчва изключително много мъжка енергия и ако някой прекрачи нейните лични граници, може да го посече много остро с нейния меч, така да кажем, направо да му хръкне главата. Доста силна и оправна жена е това, но когато се намира в сянка, тя може да бъде и много крайна и безкомпромисна.
Тази жена не обича да разчита на други хора. Тя умело може да делегира някакви задачи, но когато се намира в сянка, тя смята, че всичко, което може да се направи сама, по-добре да се го направи сама, защото ще го свърши по начин, който да удовлетворява. А ако даде задачата на някой друг, то вероятността да я изпълни по нейните критерии е доста малка. Може да стане много мрънкаща, много изискваща, да потиска хората около нея, да командва, да забранява. Просто трудно може да се издържи такава жена, когато е в сянката си. Друга негативна черта, която се проявява при кралица на мечовете, когато е в сянка, е именно това постоянно да критикува, да изисква и да мърмори. И тя е склонна дори да омаловажава успехите примерно на нейния партньор. Просто можете да си представите какво е да живеете с такъв човек, постоянно да сте натръни, постоянно нещо да не ви е окей, да искате още и още от него. Този човек в един момент просто се изтощава, защото не може да догони. Също така тя буди и страх у хората. И в един даден момент, дори да обича, той може да напусне. Много често тя ползва мъжете за нейни поданици. Особено опасно става, ако на някоя лидерска позиция е менеджер в работата си. Тази енергия отговаря на въздушните зоди, близнаци, везни и водолеи. И тези жени са изключително добри оратори, много интелигентни и ерудирани личности са. Може да организират някакви събития, също така занимават се с журналистика, с право или с консултантска дейност. И последната, четвърта кралица, която ще разгледаме днес, е кралица на пентаклите. Сами можете да видите как тя държи в двете си ръце един пентакъл. Той е символ на изобилието и на плодородието. Виждаме, че около нея има и цветя и една така плодородна нива. Това всичко, цялата тази картина, която е нарисувана, ни навява на мисълта за плодовитост и за изобилие. Ето тук можете да видите как е изобразена тя. Вижте просто колко е мека, нежна, има една такава просто спокойна атмосфера създава около себе си. Именно това е кралицата, която умее да създава уют в собствения дом. И тук като цяло, където и да отиде тази жена, така предразполага хората да се чувстват като у дома си. Тя се грижи изключително добре и за мъжа, за децата, за семейството, за близките й хора. Просто тя умее да дава една грижа, едно спокойствие, един баланс в отношенията. Разбира се, кралица на пентаклите отговаря и на земната стихия, ами именно Телец, Дева и Козирог. Това са и качествата на стабилната жена. Тази жена, която търси дълготрайни партньорства, да създаде, така да кажем, да си има един съпруг, с който да си създаде семейство, да му роди дечица, да си подсигури живота. Разбира се, за нея финансите, материалното е изключително важно, за да може да се чувства спокойна и сигурна в ръцете на този мъж. Това е жена, която също така може да отглежда някакви цветя или пък ако си има градина, да гледа най-различни билки, плодове и зеленчуци, понеже обича да се храни здравословно, да се грижи за здравето си и за здравето на нейните близки, разбира се. Друго типично за нея
И това да се занимава с някакъв вид благотворителна дейност, обича да помага на хората, да се чувства полезна. Така да кажем, тя много лесно прощава и търси винаги доброто у хората. Разбира се, това е когато е в светлата си страна, в високо проявление. Изключително топла личност, мека, нежна, грижовна. Също така е изключително търпелива и добронамерена. Тя обича да споделя нещата, които има с близките й хора, но доста често самата тя очаква другите хора да правят същото и за нея. Тоест, каквото дава, тя това иска и да получава в замяна. В компанията на такава жена много често тя може да ви дава една такава майчина грижа и любов. Много разбираща е, подкрепяща и когато е, пак казвам, в светото си проявление, тя не съди, ами приема и разбира човека. Тази жена по никакъв начин не се страхува от работа. Напротив, тя е много добра в бизнеса, в изкарването на пари, но нейната основна цел в живота е да създаде едно стабилно семейство, да бъде подсигурена финансово, за да може да се чувства спокойна и стабилна, а пък тя да дава грижата и любовта си на мъжа, на децата. За нея е изключително важно тя да има деца, които да обгрижва. Също така може да има и домашни любимци, за които да се грижим. Когато обаче премине в сянка, тази жена може да стане изключително контролираща и ако сте чували, има такива жени, които постоянно казват: аз това направих заради децата ми, аз се жертвам еди какво си, за да може, нали, в името на децата, в името на мъжа и така нататък. Ако чуете нещо подобно, да знаете, това е именно сянката на кралица на пентаклите. И понеже е с по-бавна енергия, тя може понякога да изпадне и в мързел, в тотално бездействие, да спре да се грижи за дома, за външния си вид, да стане мърлява, просто да няма абсолютно никакво желание за нищо и просто да съществува. Така да кажем, да бъде по-меланхолично. Може и да посвети изцяло живота си в името на нейните близки и тя да няма нейни си лични интереси, хобита и така нататък, просто да бъде една жертва и така. Тази жена е изключително стабилна, отговорна, търпелива, но и с доста бавна енергия. Когато каже нещо или даде някакъв вид обещание, тя си го спазва, държи си на думата. Също така е много зряла жена, има мъдрост в нея, така природно дадена мъдрост. Едно спокойствие има в гласа им. Тя не действа импулсивно, ами всяка крачка, която прави, може да е малка, но добре премислена и премерена. Просто не обича да поема някакви рискове, ами трябва да действа сигурно. За този тип жени е от изключително важно значение те да бъдат подсигурени, да бъдат стабилни, точно в финансова гледна точка, т.е. те да имат добро място, добри условия на живот, дом. А също така партньорът им да изкарва достатъчно добри доходи и то стабилни, защото иначе това буди от тях един страх към неизвестното. А те, както вече разбрахме, обичат да контролират абсолютно всичко и да държат нещата в техни ръце. Иначе това просто буди от тях един огромен страх. Могат да станат обсебващи, контролиращи, мрънкащи и изискващи изключително много от
хората около тях. И според силните страни на кралица Пентакли, то тя много добре може да управлява един семейен бизнес и тя да бъде подкрепата, дясната ръка на нейния мъж. Също така да се занимава с разпределяне на финанси. Тоест, може да бъде добър банкер или да се занимава с счетоводство или нещо, където да върти парите, да ги разпределя по правилен начин. Разбира се, кралица Пентакли се свързва в тарото като съпруга, като майка, може да бъде ветеринарен лекар или пък счетоводител. Искам само да ви споделя нещо допълнително. В тарото има карта Императрицата, както можете и тук да видите. Тя държи в себе си света, т.е. тя е бременна и очаква детенце. Тази карта ни показва една жена, която е съумяла да развие всички положителни качества на четирите кралици и да ги съчетае в себе си. Ето в тази колода можете да видите как е изобразена и държи този символ на Венера. Венерата в астрологията отговаря за женствеността, за красотата, за парите, за материалното, за любовта. И около нея се намират всички 12 зодии, т.е. показваме, че тя е съчетала положителните качества, развила на всеки един архетип на зодията. Т.е. тя има в себе си от Овена смелост, от Телеца упоритост и така нататък. Взела е качествата от всеки един знак, от всеки един архетип или от всяка една кралица, както искате можете така да си го обясните, но ги е съчетала вътре в себе си и в тарото се смята, че това е жената, която е достойна да бъде съпруга, да бъде майка, в същото време да е прекрасна любовница, но и жена, която има принципи и жена, която се развива и която умее да управлява собствен бизнес. Буквално това е жена, към която трябва да се стремим всички ние да станем. И изключително много искам да ви благодаря за отделеното време на тези от вас, на които им е било интересно и са изгледали видеята.